Всеки дом има своята история. И тя започва с мебели, които ви карат да се чувствате добре. Когато търсите нов диван, искате 3 неща – комфорт, практичност и качество. В Нани ги намирате, събрани на едно място. В магазините на Нани ви очаква богат избор от модели, размери и материи. Изпробвате комфорта, разглеждате функция сън и практичното място за съхранение. Избирате и дамаската. Над 200 вида платове, цветове и текстури. Създавате дивана, който най-добре подхожда на вашия дом и стил. От тук нататък започва нашата работа. Вашия диван се изработва персонално, само за вас. Точен разкрой на платове и дървесина модерни машини и прецизност до последния детайл. И нещо, което ни отличава. Нани използва метална рамка за допълнителна здравина и дълъг живот. Опитните ни шивачи подготвят всяка част с внимание. Конструкцията се сглобява с точност, след което добавяме висококачествени материали – полиуретанова пяна, вата, зигзаг пружини за комфорт, който се усеща. Стъпка по стъпка диванът придобива форма – мека, удобна и устойчива, така че да остане такава години наред. Тапицерите дават финалния вид. Гладка тапицерия, точни линии, безупречен външен вид. Тук се вижда разликата между стандартен диван и Нани диван. Преди да напусне производството, всеки диван преминава през строг качествен контрол, за да сме сигурни, че получавате само най-доброто. Диванът се опакова внимателно, за да пристигне защитен и в идеално състояние. И поема към вас бързо, сигурно и с грижа. Мебели Нани. Готе, когато ти е удобно.